Аз от толкова такова забравих какво трябваше да правим, къде бехме. Аха, стих си къде там бехме. ще Да. така. Така, един брой. Нямам толкова място. Бургас. Добре бе, то... Адски стоте. Да дръпнем големия сейф. То същата работа. Грубиян. Анан. Дето се вика оригиналния Хабиб. Сега ти разликата, човек. От кола до кола. О! Тук се правят татуировки ли? Те не знаеш къде са механиците. Радваш ми, какво прави? Направо звяра този кола. Кацакат. Ало? Супер е. Безопасна гонка. Не можа да бъда тук. Да учим капачките, бе. Кой сте? Аз съм, бе. Ама от Левски си, мая. Гледам се чувство Не, силно не. си. Не. Това позиция оставам го и сега и аз ще да му отидем да взема оттем. Да, знамите, че положението ви е тежко. Имам ги. Дайте на мен 30 секунди. Тогава, като няма да стане. На магазин да отидем, а? Сега за жълти стотинки ще чакаме тук за пенсиите да стане да съберат пари банката. Добре. Мължете. Вземете сега. Ой, Че ти стана навик да ме блъскаш. искаме трупове. Аха, ми хубаво, той ако мога да ги прави още по-хубаво. Нашия бърчет. Нашия бърчет. Той много късно се събужда. Ние когато си лягаме, той тогава се буди. Да, той трябва да се подготвим. То тук като градуси не е студено, обаче вятъра, много вятър има в момента и вятъра... Пари в сейфа ли е направил? Да, нормално, да. Сега стане, бе. Той, бе. Да, бе. И аз на него го направих, между другото. Обаче и заложник. Има ли куки в чата да влизат на смяна? Спешно. Дали поводявам? Аз си купих така работа. Да. Ще му дадем $1000 да се усмихне, ама само да стане банката. Абе ще му давай. Първият път такова бе, изпитателен срок. Какво му давам? Люс! Мога ти ми таки за ресъпчето половин годинка. Съпорт! Ми надолу? Или? Защото те ждат Горе отгоре. надолу пред тебе, защото пред тебе напред и наляво надясно се е объркано. Къде е надолу? Нататъка? Там дет завивам с гумите. Той че кое? Косотов. Добре. Какво бе, от магазина? Твоите приятели лоши хора, да знаеш? Не бе. Стреляли са моето момче. Теле. Те. Да, чака да ги повърта малко да се издирнат. Време за механици, нали така? Кое? Нямаме време за механици, да мина да оправя колата. Магазина на дрехи автомиската. Пазарува нещо за ядничко. Това е... Тук само надолу. Ето го красавицата звера. Ще караш ли? Кой го взе? Как да го взема, като няма оръжие? Той пита кой. Викам, кой го взе? Се питай, че ако искаш търси някой инфернус и аз обикалям за заложник. Намерил съм букет. Ама ще търси инфернус. Не е хубав. Да, чака да ги повърта малко да се издирнат. Време за механици, нали така? Кое?
Нямаме време за механиците да мина да оправя колата. Виж Балкана горите. И сега падаш на дупката. Там долу, виждаш ли го? Каква е бе? Аз съм погледнил. То бия майките да те постригла. Нещо искаш да ми кажеш? Нищо не ще да така, ама. Добре. Чакай, ама. Добре. Кой ще чака да отивам аз, Соня? Еми да, ама тя тази кола трябва да стои 100, да, аз чакам, ай остани Да, колата. трябва само да задредим бензина. Всеки го търси. Ох. Въй, тъмън викам, няма ги нещата. Пак те пълно. Така. Не е проблем, Валентине. Никакъв проблем. Има. Има? О! Ще аз. Попов, добър вечер. Който не е гласувал за мистер Джакпот в анкетата, сега е времето. Стой тук. Абе, дай някой. Проблеми, брат. То си му е време да му е студено. Сега ако не е студено, значи нещо не е в ред чата. Тая зима поне долу зима стана. Щом та дразни веднага. Не, то става, ма трябва да намерим къде е. Няма течение. Нещо незаконно в тебе ли? Ми Някакви работи подариха ми някакъв таблет, разбираш ли? Имам и лични документи в мене. Те Те спокойно, бе, документи това. банка, защото бижутерията сега Банка, правят. банка, Тя бижутерията Банка повече не да може, не може банка, как да ви го кажа? Бижутерия може, банка да не може. Да, точно така е. Банка, защото бижутерията сега Банка, правят. Тя Банка, бижутерията банка повече не да може, не може банка, как да ви го кажа? Бижутерия може, банка да не може. Да, точно така е. Аз по принцип съм мъгнал в живота, ама баш пак в играта не съм. Не може се наместим днеска, чатингс. Въйта, мъйта, не. Ние дабълта нямаме тук. Защото нямаме клавиатури на латин, на шлокавици. Не, аз излизам само. Не, аз излизам само. Не, ви да ще кажа бал по станцията, ще стане мял вътре. Вътре да кажем аз бял. Не, той имаше Амелка. Едно детско. Да, бе. Тъмън изпрати. Намират един някакъв Джеф. Те не го знам какъв е Джеф. Безус. Безус, да. Да, Джеф Безус, може би. Вика, много говори, бе. Трябва, да. То си направо той от... Ама нищо не, само да не измъкне. Щял да се остава в багажница лични карти, боже. Нещо първо. Бижутерията. Думка, Щом щом приоритизиха, да. Да, не думката. тя е. Или е банка, или е бижутерия. Това Не, е бижутерия. Тръгна надолу. Ще стане, да, що да не стане. Той лаптоп в мене, само да остава да оставя нещата вкъщи. Виж този баровец, купил си нов мотор. С каква капчица, бе? Ще те капна, аз един фенер след малко. Това капчица, знаеш ли? Капчица вика. Охо. Уж трябваше днеска, то ще му съгласува. Ега ти. Само в под напрежение, ама държа ти под... на света, че ще ти кажа. Ега ти мъката днеска. Дано не изчезне колата. О, 17-ти апартамент. Токсичен си малко, приятеля. Токсик. На света, че ще ти кажа. Ега ти мъката днеска. Здравко. Дано да си първи, дори да не си за нас, винаги си номера на българим ти, брат. Оха! Така. И на то. Майко! Каква черна пред нея съм. Дабъл стана тук. Как сте, бе? Добре ли сте? Ние? Да, добре. Извинявам се, нищо. Тихо. Ко стана? Нищо? Опако се, че съм го бутал. Не е вярно, той лъжи. Само това да е. До края на седмицата има време. Защото мисля, че голямата банка е най-големия обир тук в този град. За сега. Няма го, момчето, няма го. Къде да е то?
Благодарим ти, братко мой, наистина за огромната подкрепа, приятелю. Айде бе, айде, къпи радиослушатели. Тази вечер ще се легнем по-рано. Като белите хора. Да се тръгвам, той вика, нямаш право, вика. Ще си тръгваш, стига да да, освободиш заложника невредим, ще си тръгваш. Точното и аз казвам, он не възприема. Вземе обратно вътре бърче. То взема, бе. Ще изчакате малко тогава. То сте казвам, дай ми оръжието, направо, че го направим, тук китката е. Дай, то ще банка, защото бижутерията сега правят. Банка не може банка, как да ви го кажа? Бижутерия може, банка да не може. Да, точно така е. Направи да е студено. Да няма куки, бе. Не знам, някакви патрулки отвъка се блъскат, бе.